Аз вече не съм предишния човек, който ви вярваше. Вече станах аз друг човек. Спрях да ви давам и сега ми завиждате. Видяха по някой лев братя, братовчени и роднини и забравиха откъде са тръгнали. Но колелото много бързо се върти и не трябва да забравяме откъде сме тръгнали. Сега видяха по някой лев братя, братовчени и роднини и забравиха откъде са тръгнали. Но колелото много бързо се върти и не трябва да забравяме откъде сме тръгнали.